Здравейте! Днес има малко по-интересен автомобил, който искаме да ви покажем, а именно Mercedes-Benz S-класа, само че истинско AMG. AMG 63, който се води, че е с едно от най-добрите окачвания в света. Какво го прави най-доброто и по-различно от всичко останало? Малко теория. Вижте, нали, премиум автомобилите с така наречените адаптивни амортисьори. Тоест окачване, с чието амортисьори могат да си променят твърдостта. Това сме го описвали в минали видеа. Тази промяна на твърдостта може да се задава от компютър, режимно. Тоест колата като цяло да я вози по-меко или по-твърдо. Какво се случва обаче, когато имаме честа промяна на настилката? Тогава, пак при почти всички автомобили с адаптивно окачване, има датчици на ускорение, които са сложени на амортисьорите. Тоест, тук имаме датчик за ускорение, който показва цялото колело, колко бързо и с каква частота се мести нагоре-надолу. Ако влезете с диагностика на А8 или на която и да е S-класа и видите как се управляват соленоидните клапани на амортисьорите, ще видите, че когато се мине през дупка или по черен път, изведнъж компютъра започва да променя твърдостта на амортисьорите, като ги прави по-твърди или по-меки, в зависимост как е програмиран софтуера. Недостатъка на всички адаптивни окачвания е, че колата не може да предвиди през какво ще мине. Тоест, трябва да минеш с предните гуми през дупката, да удари, да започне да се клати, да се сгъва и разгъва амортисьора с определена частота. Тогава компютъра посредством датчиците за ускорение хваща, че имаме промяна в изискванията към окачването, променя амортисьорите и тогава, в случай, че окачването е с доста бързо реагиращи амортисьори, задния мост ще мине относително по-леко, отколкото предния. Тоест, каквито амортисьори да имаме, колкото и да са бързи като реакция, предницата винаги ще минава като така неподготвена. Готиното при този амортисьор е следното. Има камера, радар, която сканира пътя пред колата, прави си карта на всички дупки и автомобила е подготвен за това, през което ще мине. Единственият автомобил, който предвижда неравностите и е напълно подготвен как да мине през тях. Което е гениално, уникално. Сложно е като система, но уникално. Отделно, цялата система, тя се нарича Magic Body Control и е нещо като умно Active Body Control. Съветвам ви да влезете в YouTube и да видите рекламата на Magic Body Control с една кокошка. Уникална реклама, много е забавна. Тук какво имаме? Имаме адаптивен амортисьор, пружина и маслена възглавница. Тоест, тук не работи на въздух, както при повечето адаптивни окачвания, или само на пружина, а имаме и масло, което може много бързо да реагира. Маслената възглавница или масления крик, или маслената сфера, всеки го нарича по собствен начин, работи на много високо налягане и могат много бързо да реагират. По този начин, сканирайки пътя пред автомобила, колата не само, че знае какво я очаква, но и много бързо може да реагира през всички тези неравности. За съжаление, като всяка сложна система и добре измислена система, е много капризна. И този автомобил в момента вози като каруца. Съжалявам ли, че така го казвам. Ще видите след малко, като ги сложим на стенда амортисьорите, защо вози като каруца. Важното е, че се прави и че отново ще започне да вози Magic, като Magic Body Control. Така, ето разглобен заден такъв амортисьор от Magic Body Control. Какво се състои? Двутръбен адаптивен амортисьор на CTF. Системата като цяло много си прилича с тази на 221-цата Active Body Control с малки разлики. При 221-цата този амортисьор не е адаптивен, докато тук имаме кабел с соленоид вътре, който след ремонта ще ви покажем как работи. Тоест твърдостта на този амортисьор може да се променя в зависимост от
настройките на автомобила. Нищо особено, адаптивен амортисьор, както при повечето останали изпълнения. Върху него е нахлузена пружина. Пружината носи тежестта на автомобила. Интересното е, че върху пружината, т.е. между пружината и адаптивния амортисьор и купето, е ето това хидравлично бутало. Хидравличен крик, хидравлична сфера, който работи под много голямо налягане на маслото и може да се мести. С много бърза скорост, бързо налягане, като по този начин успява да обира вибрации и да нивелира колата още по-финно, в още по-голям диапазон на вибрация, частота. При Magic Body Control и при Active Body Control един от най-големите проблеми е една глупост, а именно маншона. Прахолобителя е нахлузен върху пружината. Той затваря цялата система от пружина, бутал и амортисьор. Заради което самия прахоловител трябва да е много гъвкав, ама колко и да е гъвкав, се къса. Този също се е скъсал. Като се скъса, голяма част прах, кал, буклуци и дъготи идват тук, повреждат масления семерник на адаптивния амортисьор и нещата се влошават. Паралелно с това нещо постъпва прах и буклуци в буталото, което ви показах. И то също се износва. В случая ще трябва да се оправи амортисьора, както сменят уплътнение на буталото. Те са специални уплътнения, защото за доста високо налягане на маслото става въпрос. И разбира се, много е финна свръзката между това нещо и стеблото, върху което е на амортисьора. Това е продължение на стеблото. Оттам много често пуска масло, колата имаше загуба на масло в цялата система. Качваме адаптивния амортисьор на стенда, за да видим в какво състояние е. Ето, позачистили сме го и сме го качили на стенда. Да направим един бърз динамометричен тест. Като не сме включили управлението на соленоидите, защото амортисьорът е доста лошо състояние. И де-факто, независимо какъв ток подадем на амортисьора, той не реагира. Не реагира, защото хидравлично е аутото всякъде. Тепърва системата за промяна на твърдостта ще може да я покажем, когато го оправим. Виждате, няма почти никакъв резистанс, графиката е отвратителна и амортисьора абсолютно нищо не върши. Както преди малко казах, колата вози ужасно. Това не е. Вози ужасно, защото хидравлично всичко е заминало в амортисьора. Тоест, независимо умния компютър, радар отпред камера, които снимат пътя, независимо какво видят, заснемат и се опитат да компенсират, и независимо какво управление дава компютъра на амортисьорите, те не го изпълняват, защото механично е изпуснал. Хидравлично не върши никаква работа. След като се оправят тези неща, управлението вече ще си върши своята работа. Отворихме го набързо и няма нещо, кой знае колко изненадващо. Масленият семеринг, както казахме, е аут. Водача. Соледният клапан е типично CTF производство, като дизайн и функция е почти идентичен с Аусмица, Porsche Panamera, въобще CDCI системата на CTF. Като разбира се, тук е доста така голям напредък спрямо 220 единицата, защото при предните ABC-та нямахме такъв адаптивен амортисьор с такова изпълнение, съчетан с хидравлика. Айде сега едно бързо тест, че след като сме го ремонтирали и сменили обичайните неща. Водачи, семеринги, профилактиран соленоид. Както виждаме, вече графиката е типично симетрична. Амортисьора прави значително повече съпротивление. Доста
четвъртият амортисьор е, но все пак става въпрос и за доста тежък автомобил. Да. Да пуснем сега и един ръчен тест, за да сравним какво се случва с управлението. Ето и графиката, виждаме колко е на сгъване и разгъване съпротивлението. Пускаме му ток и вече е много по-мек. И започваме да си играем. Правиме го лекинко по-твърд. Секунда. Ето. Можеме още. Хубавото на CDCI системата е, че е безстепенно регулирана. Тоест, твърдостта на амортисьора може да се регулира много финно. Което е чудна работа. А не го тормозиме повече. А да скачат в колата и да се види как трябва да вози един Magic Body Control.